Благодарим и Ти, събрани сме в Твоето свято име, Господи Исусе Христе. Амин. Помилуй ни, благослови ни, изцели ни, ръководи ни, Господи, колко много проблеми има около нас. Молим Те, бъди милостив към нас, грешните. Господи, смили се и на страната ни, помилуй ни и укази ни да не залетят нашите управници на ляво или на дясно, но да бъде опазен мира в България. Да, Господи. Молим Те и за мира в Украина, да биват деца, жени, старци, Господи. Молим Те и враговите управници да се помират като човеки. Господи, смили се над болните, които са по болничните от нас. Господи, ето издигам тази дреха, която символизира тялото на една жена, която вярваща жена, която заедно с съпруга си той изповядва, че са се отклонили от пътя на истината. Търсили са помощ при врага, без да знаят това, Господи. Колко много българи, колко много народ по света търси помощ от лукавия и от неговите агенти и служители. Господи, молим Те да простиш окултните грехове на тази жена, да я помилваш, да дойде на Тебе си. Господи, да я поведеш, да светнеш пред очите й, защото мнозина, голяма част от българите, може би 50% се ходи по врачки, при ванга, сигурно милиони са тичали. Моля Те, смили се над народа ни. Сине Давидов, освети тази дреха с Твоето присъствие, души святи, с Твоя дух я очисти, освети. Аллилуйя. Когато бъде положена на тялото и тя да дойде на себе си, да се свети, да се опомни и да се обърне към истината, към светлината. Амин. Помилвай я, Господи, смили си за нея. Молим Те, Исусе, благослови това семейство. Завери ги отново, Господи, помилвай ги, молим Те и за съпруга, който е между нас сега, допусти го, Господи. Ето той изповяда греховете си по мирния договор, един път, втори път, вярва, че е откровение от Тебе и че това е самата истина и затова ние Те молим, понеже той приема мирния договор на грешника, Тебето Царство и се кае за греховете си и изповяда, че само там съм направили нещо окултно, не знам какво е, къде е ходил, но ти си мощен и силен да му простиш всички грехове, неправди и беззакония и това, което си обещал в този мирен договор, да си изпълни върху него и върху неговата съпруга. Господи, смири се на тях, помилвай ги, благослови ги, помири ги, да настане мир и радост в домовете им. Те са християни, Господи, те са деца Твои. Лукавият е успял, че сте окултни грехове за себе, да ги отклони на ляво и на дясно. Молим Те, благослови брат Иван, Господи, помилвай го, той има някакви проблеми с кръвосмилателната система, с кръвопровода. Много хора имат този проблем, ние се молим след COVID е проповедувал да се възстанови кръвопровода, да се възстанови храносмилателната система, да се възстанови всички органи и системи в неговото тяло, да бъде изцерен и благословен. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето си казваш, а чух от небето Твоя глас, който от сърце приеме мирния договор, ще бъде изцерен от всяка болест и от всяка немощ и от рака. И затова Те моля, тези двама братя и тази жена да бъдат изцерени. Господи, в Твоето име, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти сега, остани между нас, Душе святи, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Послон на святото Ти име, свято Тройце, един Бог в Тъглица. Амин. Помагам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин, да бъде осветена. Душе святи, мини пред нея, освети я и когато бъде поставен върху тялото й, да се свести, да се опомни тази жена, да дойде на себе си, да се обърне към светлината, да бъде развързана и царена и освободена в храните на Господ Исус Христос. Амин. Дрехата гори като факъл.
Реката гори, Святия Дух е освещава, но си, брате, Бог, да те благослови, ако искаш да дарите, ако искаш да спалти. Тях, за тях виждам, за отклонението им виждам една кола, която се отклонила от пъти и е спряла до пропаста. Не е паднала, но е отклонена. Да пази Господ. Колата е разправи, не какво има е спряла. Ще спре всичко. Ние обаче ще се молим. Нали аз се моля за мир в Украина и усещам помазание, казвам. Като се моля за мир в Украина, се присъствам помазание. Значи молете се за мир в Украина. Къде ще прекараш вечността? Димчо, я знаем. Къде ще прекараш вечността? Мислиш ли грешниче сега? Безсмъртна ли имаш ти душа? Къде ще прекараш вечността? Отдай ответ. Знай, Исус, и Тебе търси да спаси.
Най-блаженен, кой Христос се предаде, Него, щом възлюби, слава ще даде. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни. Земята мрачно е, но Бог слезна и донесе нам небесна светлина. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни, слънцето да грей пусни. Своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусни. 480. Бог нас от гибел спаси. Слушайте, блага веста любовта, най-гибел разказ за вси. Бог нас навеки прости чрез Христа, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, да Бог нас навеки прости чрез Христа, Бог нас от гибел спаси, ако ли мъчи ви в тягостен час, грехът на минали дни. Вярвайте твърдо таз повест оказ, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, да Бог нас навеки прости чрез Христа, Бог нас от гибел спаси. Ако нас бие понякога скръпта и всеки план угаси, ето надежда чрез спаса Христа, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, да Бог нас навеки прости чрез Христа, Бог нас от гибел спаси. Ако ли тежка съблазън света, слабия поглед смути, нека повтарят се тия слова, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, Бог нас от гибел спаси, да Бог нас навеки прости чрез Христа, Бог нас от гибел спаси. 486. Нека радваме се, братя. Нека радваме се, братя, да отвърли всеки страх. Нас Христос прие в обятя и закриля ни от грях. Братя, Бога, засветите Его велам.
сърца. Нека с тихо упование се обменем на Отца. С тази радост съвършена сам Христос ни изпълни. Нищо в цялата вселена не я няма да смени. Нищо в цялата вселена не я няма да смени. Следващата пуска. Следващата. 487. Радост, радост на земята. Непрестанна. Радост, радост на земята. Радост, радост на земята. Бог изправди чрез Христа. Лъч Божественна сърцата, що не гасне никога. Блажени честите, защото те ще видят Бога.
Блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Блажени изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени сте вие, когато ви покорят, изгонят и кажат против вас лъжливо. Каква и да е лоша дума заради мене? Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени пророци, които бяха преди вас. До тук продължаваме вече трета или четвърти. Блажени бедните, блажени плачи, блажени кротки, да, четвърти път. Говорим за блаженствата. Блажени, гладните, жадните за правда, защото те ще се наситят. Може да седнеме. В Библията има повече от 300 места, където Бог говори за правдата в отделни стихове, защото Бог е Бог на правдата. Бог е праведен Бог. И Той обича праведния човек. Апостол Петър дома на Корнилий каза: виждам, че Бог не гледа на лице, но он е човек, който обича правдата и върви по правото, угоден му е. Угоден му е. Независимо кой какъв е. Сега ние говорим за блаженствата и някой вече може би си помислиха, че може да се спаси човек и без Господ Исус Христос, без жертвата, без да се плати цената за греха. Наистина Той ни говори за блаженствата и това е добре, че да ги знаеме, но така тълкователите на Библията, светите отци говорят, че тия блаженства са една стълбичка, която християнина трябва да върви. И ние разбираме, че ето вижте тук, ако се съберем и ако поговорим за как сме повярвали, какво сме повярвали, как се станало, минали сме през някакви изпитания, минали сме през някакви скърби, минали сме през скърби и страдали. И тогава това е първата стъпка. Ние идваме до някакви, нали аз за себе си говоря, аз повярвах, когато 62-а година на село отдолу беше Коремак, запалиха къщата и в тая къща моята майка се задуши от дима и почина. Нали? И тогава аз сънувах сън. Внимавайте с сестрати да не ме продадете за 2400 лева. Аз я сънувам, че тя ми каза, внимавай да не... И тогава идва следовател. Нали там да види какво е станало, как е станало и казва, картината за нас е ясна, той е, дето е гледал, дето е съдържал Коремага, е кранал сигурно много и е запалил отдолу алкохола, за да не му хване сметка. Обаче няма никакви свидетели и не може. Вие трябва да осъдите с сестрати държавата и ще ви платят около 2400 лева. Точно. Разбираш ли, точно да и... И аз казах се на една сестра ми, тя казва на мъжа си там и тъга, такива пари в къщата няма да ги вносиш. Това са пари на къща. От тогава започнах да се научам, отивам, вече аз си тръгвам от тук, отивам на село, като стигам от гарата, върва, нали там, от гарата се вижда къщата, където беше, където тя е била, нали, където е починала, но вися божа работа. Значи баба е паднала пред прозореца, паднала е станала ваша пред прозореца, а мама е отишла в една друга стая и имаме такива, имаше, нали знаете, секретите, е, като завъртиш го, нали, то се отваря на другата стена и то се затворила, като е възнала, тата се затворила. И те са качени горе, обаче тата се затворила. И когато са я, нас се свалили надолу по стола, тя е издъхнала по стола. Нейн братовчет я е свалил. И отгоре, като слизам от гарата, виждам къщата да свети с някаква светлина. Някаква бяла светлина.
Викам, бъркочете, и пък каква светлина е направил там? Не, не онова, някаква светлина по-друга. И като отидах долу, до къщата, прозорците избити, нали, имало е пожар. И така, полека, полека, човек повярва, минава през първото блаженство. Блажени нищите духове, страдащите. Блажени, които са отеснени. Блажени, защото на тях ще се покаже милост. Блажени, жадните за правда. Кои са жадни за правда? Те, които са неправдани. Те, които са излъгани, оправдани, ограбени, нали? Господ ще ги защити. Блажени са, защото те ще намират, ще намерят истина. Следващото ще бъде, нали, и така, това е една стълбичка, която ни води при Исус. Едно по едно, едно по едно при Исус. Затова не дайте да не разберете, пък сега дано да станем нещастни, да се спасиме или нещо такова, Господ не го иска. Нали, Господ иска да вървим по тази стълбичка, защото Той намира тия, които са плачещи, които са бедни духом. Ние говорихме кои са бедни души, не великите, малките. Сутринта слушах по тая християнската телевизия, нали, едната телевизия слушам там някакъв американец, проповядват, гърми там, ние сме дава, ние сме велики, ние да. А по тая православната един говори някакъв мъж и казва, ние сме едни прашинки малки, които Господ ти показва милост, толкова сме маники, толкова сме. И вижте единия път и други. И единия говори за Бога, ама ние сме велики, ние не бойте се, ние ще победим и ние. Какво е това? Перчене, което Господ не е одобрял. Не се минава при Исус през това. Исус е, знаеш аз колко съм силен, колко. Той знае колко си силен. Колкото апостолите бяха силни. Без мене нищо не може да сторите. Нищо. Нито Петър, нито Павел, нито никой. Нищо не може да сторите. Толкова сме нищо. И така, след това плачещите, защото те ще бъдат утешени. Господ вижда тия, които плачат. Господ вижда, че хората са утеснени. Обаче тия блаженства си имат голямо значение, защото точно тия хора, които се отчаиват. Защо се случва така с мене? Защо това става така? Нарочно се случва. Господ го допуска да те доведе до Него, за да се спаси, да се спаси. Ама нали казва, там брата трябва да бъде просперираш, богат. Нема богат, беден, трябва да отидеш при Него. И така, блажени кротките, трябва да се окрутиме, не да се перчиме. Блажени жадните и гладните за правда. И много хора говорят за правда. Има, нали, като ме подгониха там в 6 септември, като работех, и Владомиров ми казва, партията знае как да ликвидира враговете си. И аз му отговорих, всички, които говорят истината, ще бъдат гонени. Това е причината. Причината е, че ви говорим ние истината, а вас ви лъжат хората и вие им вярвате. Вие не може да повярвате ли. Вас ви лъжат и затова, и той ви казва. Да, ама има много видове истина. Има много видове правда. Знам ли към ленинска правда, комсомолска правда и не знам каква друга правда, но правдата е само една. Истината е само една. Не е верно, има партийна истина. Той пак си знае, има партийна истина. И ето хората не иска да повяра, не иска да я намери, но дай Боже да я намеря, защото жена му ми каза, че е панал от някаква стола, чупил се и двата крака и тогава там дано да си е помислил, дано да се е сетил. Нали, ние знаем как да изтръбиме враговете на партия. Как ще изтръбите враговете? Как да ги изтребите? Ги избиете. И това е вашата истина. Това ли е истина? Да. Това е истината Божия. Да простиш на врага си. За той, дето те мрази, да му простиш.
За това дето те е откраднал да му кажеш прощавам ти, Клауда. Да простиш, това е Божията истина и Божията правда. Около 300 места има в Библията за правдата, а за истината още 1000 сигурно, защото Бог е истина. Бог е истина, Бог е дух и истина и истинските поклонници трябва да му се покланят с дух и с истина. Не може да се кланяме с лъжа на Бога. И затова ви казвам, спрете с тия информации, които течат и ми ги пращат масово, ми пращат по скайпа, какво било, що било, тия сестри, миличките, направо ще закъсат. Защото лъжи, това са лъжи. Лъжи, които се фабрикуват и се пращат и вие ги разнасяте и вие не се кланяте с духа истина, вие се кланяте на лъжа. Обичаме Бога, но това е така. Ние, нашата партия, кой е казала, това е истина. А другата партия, па нейната истина, тя е по-още по-важна. Още по-важна. Ако не я питаме, тогава ще бъде още по-важна. Каква е истина? Истината е, че Исус дойде на земята и умре и страда заради мен и за всички вас, за да може ние да живеем. Той дойде на земята да донесе мир, не война. И всеки християнин, който е за тая или за коя да е война, няма нищо общо с Христос. Който поддържа някаква война и казва, да, трябва да стане война, за да, дойде ред, да дойде това и да дойде рова. Не ги слушайте, не се връзвайте на тия лъжи. Ако слушаш единия лъже, но ако слушаш другия, ще ти излъже друг. Не може да сме съгласни, макар да ни плашат с 5 години затвор, нали, трябва да кажем. Маса деца, маса, нали, жени, старци по пътищата мизеруват, мръзнат, разболяват се, убиват деца, убиват старци, взривяват домове на хората, взривяват блокове. Това правда ли? Това правда ли му викате? Каква е тая правда? Майор Никола, държавна сигурност, ми казва, аз искам да знам истината. Викам, не можеш да знаеш истината. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ти си повервал на лъжата и искаш да знаеш истина. Не може. Как ще ми докажеш? А викам, ще ти докажа. Ти нали си комунист? Сталин повярва ли на доктор Зорге, че Хитлер ще напусне, ще нападне Съветския съюз? Ами не му повярва. А защо не му повярва? А защото повярва на Хитлер, че няма да нападне. Нали за това не повярва? А доктор Зорге му казва, абе Хитлер ще нападне Съветския съюз, бе не му вярвай на това Хитлер. Не, не, той и Варшава, дай да вземе Полша и повече. И повече край. Да, да. И така ли стана? Ти откъде знаеш за доктор Зорге? Викам, аз да не живя на Лумата. Цел свет знае за доктор Зорге, че предупреди Сталин, че Хитлер ще нападне Съветския съюз. Ама той обеща, че няма да нападне. Еми обеща. Какво е това обещание? Лъжа. Лъжа. Затова ние ще стигнем и до лъжата, защото разглеждаме по откровението, нали, там по откровението до лъжата, че уния, които повярват на лъжата и вярват на лъжата и разнасят лъжата, няма да видят лицето на Бога. Няма да видят лицето на Бога, защото не вярвайте на тия информации, които болват от една и от друга страна и казват, тия са такива, уния са такива. Истината е това, че гинат хора. Истината е, че Бог мрази войната. Това е истина. Нашия Бог е Бог на мира, Бог на мир. Дойде да ни донесе мир. Ама те, еди какви си, те са правили, еди кози. Кой каквото прави, на себе си го прави. Така казва нашата пословица, българската пословица. Така и ние да внимаваме с тая стълбичка, къде сме ние, има ли ни? Блажени бедните духом, защото тяхно е царството небесно, които са бедни духом, които малко знаят, които нямат никакви претенции, че са много велики, не пише тук великите. Блажени плачещите, защото те ще се утешат,
които плачат, които страдат, ето сега тия, които плачат, които мръзнат, те ще намерят Бога. Те ще търсят и накрая ще викат Господи. Сега това предаване, той е човек, който по православната телевизия казва какво правят хората, когато там има някаква водеща жена, сестра, казва, че питала много хора през живота си, много хора е питала, когато се е случвало някакво внезапно происшествие или нещастие, те какво са викали? Или какво бихте извикали, ако изведнъж стане нещо, някакво потресаващо, някакво такова нещастие? Какво бихте казали? Вика, макар че около 80-90% от хората казват, че биха извикали Господи. А тия, които казват, бих извикал Господи, го питам, а ти вярваш ли Бог? А, не вярвам. Е, защо викаш Господи, като не вярваш, че го има? Обаче така, човешката душа е с Бога и вика Господи. И много малко хора казаха, може би ще вика мамо, тате, нещо такова. Мамо, тате! Но Панчо знае, това е най-големата катастрофа, свидетелстват от оцелелите, които казват, че при ударно на тия два самолета, той се е разцепил този самолет, хората, които викаха Господи от човека, ония, които викаха мамо, загинаха избори. Мама не мога да... 50 души оцеляха от 1000 ли, колко там бяха? 50 души са оцелели, но от това са всичките питали се ти какво извика Господи. И Господ ги е оцелил. Господ ги избавя. И какво трябва да правим ние? Ами трябва да викаме Господи, когато имаме проблем. Не да викаме мамо, тате. Нали? Защото те ги нема. Моята майка и моя татко, те си заминали. И са едно на цвета, но не мога да ми помогна. А Господ може. Господ може. Господи! Повързай ми на помощ. И така да оцеляваме. И така ние продължаваме. Тие, които извикат, които изплачат, те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Така е решил Господ. Великите, жестоките няма да наследят земята. За тях има друго място, където ще чакат страшния съд. И там при страшния съд, ако са вършили добро, ще възкръснат за добро. И всеки човек, каквото и да прави, където и да ходи, трябва да знае, че рано или късно ще отговаря за делата. Но има професии, които ни карат да вършиме зло. Но и в тия професии ще се намерят хора, които са правили добро. Нали, аз ще ги разказвам сега са... В 1967 година, аз два пъти бех в бившия Съветски съюз, два пъти бех в Одеса, но за втория път и първи и втория път обикалях църквите. Това ми беше желание, нали, да видя толкова години, 50 години, 70 години атеизъм, безбожие, дали руснаците и украинците вече са станали атеисти. И като влизам в църквите, нали, това съм го запечатал и ми се е основено в Одеса като влезнах, добра тата, пълна църквата с народ и всичко е на колене. И там отпред се чете Евангелие. Всичко е на колене, когато се чете Евангелие. И един ден, един младеж ме спря и казва, искам да говоря с вас. Аз съм вашата сянка. Аз те посрещнах на Унгени. Където ходиш, аз съм след теб. Аз съм служител на КГБ. Но ако ти се върнеш в България и разкажеш това, което ти казвам, свършено е с мен.
Аз имам семейство. Но аз няма да дам никакво лошо сведение за теб. Виждам, че обичаш да влизаш по църквите, виждам те къде ходиш. Аз съм твоята сянка. Защо той е човек? Кой го накара да ми каже? И казвам, внимавай. Внимавай, моля ти се, ще ти пратят такива съблазни. Ще ти пратят съблазни да ти изкушават, да те подведат, внимавай. Човек на КГБ, вие разбирате ли, че той е човек един ден, аз ще кажа, ще ви извика Господ и ще кажа, предупреди ме Господи, благодаря му, благодаря му. Прибирам се в хотела, телефонът звъни. Обажда се някаква жена. Хи-хи-хи-хи. Викам, питам, какво има? Ами, може ли да се запознаеме? Викам, не може. Защо искаш да се запознаеш с мен? Ами, малко да излеземе така, да се малко на развлечение. Какво развлечение? Ти нямаш ли си мъж? Нямаш ли си? Мой муж надал на плавания. Не, нямаш бил на далечно плаване, да малко аз да я разведа на тази. Тая жена е пратена умишлено, благодаря на това момче. Пращат ги умишлено, за да те снимат и после да те панат и да кажат, виж какво ще кажем на баща ти и майка ти и на жена ти, виж какво си правил. Нарочно, Бог да го благослови, ето той е младеж от КГБ, разбира се. Човек от КГБ и аз вярвам, че той човек обича истината. И вярвам и се моля за него Господи, ако е жив, попази го. Ако е жив, попази го. И тия хора в Одеса, цялата църква православна, наредени хората на колене и сега ги бомбардират. Тия какво да прави? Господи, опази ги. Моля те, опази ги Господи, вразуми ги ти управници. Да не ги на тия хората. И затова внимавайте на коя страна заставате. Внимавайте, не оправдавайте войната, защото Господ ще ви пита, вие защо искате да има война? И затова ви казвам, че тая война дойде тук, за да може да се пресеят хората. И Бог да може, за тая война е за камък, за препъване и заставане. И мнозина ще се препънат в тая война. И Господ утре ще ги попита в съдния ден. Ти защо одобри тая война? Я виж колко деца бяха избити, я виж колко младежи бяха избити, я виж колко старци загинаха. Ти защо одобри тая война? Ама не, еди кой си къпса, ама не, еди кой си, той си отговаря сам, той ще си отговаря там. И затова моля ми се, нека ме чуят да спрат, да ми пращат по там скайпа разни. Той е казал, он е бил такъв, он е бил инакъв. Войната не ми я хвалете. Аз съм преживял войната през Втората световна война. Съм бил на 6-7 години. И аз съм видял неща, които... видял съм, когато докарват на моите приятелчета, бащите им от фронта. И те пищат и реват там, баща им. Са го докарали. Имаше 5 деца, един от моите приятели. Гошо, докараха баща му от фронта. Добро ли е войната? Това казва Господ Исус. Царете замислят и управниците суета. Мислят за война. Мислят за война. Вие не дейте тъй. Вие не дейте тъй. Търсете мира с всички човеци. Търсете мира и с руснаци, и с украинци, и с тия, и с уния. И не се пращайте на тия въдици, които ги бълват по интернет. И така, истината, имавайте, не се залъгвайте и не ги четете и ги пърлите тия работи. Моля ви се, това са лъжи, мислици, клевети, аз обаче се моля и ви казвам. Господи, моля се, аз бех в Одеса, слезнах в една православна църква, огромна православна църква. Пълна беше добратата с народ и целият народ беше коленичен и се молеше. Когато се четеше Евангелието, всички бяха на колене. Господи, моля ти се,
Тие хора, некои са си отишли, това е преди 50 години. Обаче, те младите са останали, децата и внуците им, Господи, опази ги, да не погина тия народ, да не погине този народ. И усещам, че Господ ме изпълва със сила. И ме кара да продължавам да се моля за това, да се спре това безумие. Да се спре, ето казвам го това, което е казал Горбачов, това е истина. Спрете това безумие. Спрете това безумие, това е истината. Безумие загива хора. Умира всеки ден. Не знам, внимавайте да пази Господ, молете се, аз ви казвам, моля се и казвам, Господи, мир за Украина. И усещам помазание, усещам присъствие. Какво означава това? Продължавай да се молиш. Продължавай да се молиш за мир в Украина. Продължавайте да се молите за мир в Украина. Не дайте да говорите, така ми се пада на украинците. Защото като кажем, така ми се пада на украинците и на нас ще ни се пада. Веднага и на нас ще ни се пада. По един път са дошли, по седем пътя ще бягат. Господ да ни бъде на помощ. И така нататък ние продължаваме за правдата, да не се страхуваме да говориме правдата, да не се страхуваме да говориме истина. Не бойте се. Истината ще ви освободи. Истината ще ви защити. Господ е истина. Бог е дух и истина. Истинските поклонници трябва да му се покланят с дух и с истина. Ако сме на страната на истината, тя ще ни пази. Как? Господ знае как да ни опази. Господ знае как да ни опази. Ето аз стоя пред вас и ви казвам, че много пъти са правени опити да ме ликвидират. И сега ви казвам тук нещо, което тая нощ Господ ми казва. Няма да носите никаква храна тук в църква. Нито тук, нито там. Защото има план. Има план някои хора да бъдат първо. Да им бъде внесена храна с наркотици, в самата храна наркотици. И тая храна, тия дето я получават, ще им хареса. И след това, в тая храна ще им сложат отрова. Ето ги! Ето ги войнолюбците! Защо? Защо бе хора? Защо ще ни храните с отрова? Защо? Нали, ме храниха биологическия факултет с изотопи. Храниха ме. Верно, пострадах малко, но ето тържив и здрав. После ми скълъпиха солна киселина. Ето ме, стоя пред вас. Нахраниха ме с метел. Ето ме, стоя жив и здрав пред вас. Защо? Защото Господ каза. А тия, които са го правили, всичките да се опомнат. Всички до един да се замислят, че Словото Божие е верно, ще изядат, ще изпият нещо отровно и то няма да им навреди. То няма да им навреди. Обаче вместо да се опомнят, майор Николов казал на младежите от конгресен, то Петър Велев е магьосник. Той е магьосник, бе. Да. Магьосник съм. За него да, за него да. Магьосник съм. Нали? Магия иска да вярва, обаче в Бога не. Магьосник съм, защото той ми каза, приготвил съм ти 7 години затвор. Ако не се разпишеш тук да бъдеш сътрудник на държавна сигурност, 7 години затвор. Хората убият човек, осъдат ги на 15 години, лежат 10 години, издържат, издържат и пак живеят. Аз ти съм убил човек. Викам, за кво ще ме осъдиш, кво ще ме обвиниш? Дейност против държавата. Другаря, майор Николов, след 5-6 години го осъдиха на 5 години затвор за дейност против държавата. Е, защо не се замислите там от държавна сигурност? Какво стана с майор Николов? Нали беше ми приготвил 7 години затвор? Защо той отиде в затвор? Защо? Защото има Бог, бе, брата и сестри. Ама Бог чува, бе. Той чува заплаха. Той чува 7 години затвор. Сега ще те отровим, сега ще те нахраним и сега Господ предупреждава, че пак ни кроят нещо.
ще ни носят тук храна с, вътре с наркотици. Затова ви казвам, никаква храна не внасяйте. И аз и оня път усетих, че има нещо такова. Моля ви се, аз разбирам, вие сте добри намерения, но вие, които искате да ми дадете, нали, покрай вас ще дойдат други и ще нахранат хората и ще вкарат тук хора и ще станат тия хора наркомани и ще кажат там ни правят на, наркомани в църква. Ще внесат тук храна и питета вътре с наркотици, разберете ме. Не пипайте нищо и не пренасяйте никаква храна тук през вратата на църква. Чухте ли ми добре? Да. Нали? Разбрахте. Да. Без бомбони, без... То... Без бомбони, без сокове? Да, може сега, когато имаш рожден ден, имен ден, една кутия бомбони, ще почерпиш там на вратата по една бомбона, но тук храни не. Разбрахте, нали? Повярвайте го, защото Бог не го дава случайно това. Той не издава видения и откровения случайни. Ето, преди когато ме нахраниха с метил, Господ ми каза сутринта, не влизай в никаква сладкарница, защото вземаха решение да те отрова. Вземаха решение и той е там при тех, когато взимат решението. Не чувате ли ме? Ей, вие, които взимате тия решения, ми Господ ви гледа там. И пострада той, който ме заведе там и то страшно пострада. Страшно, но никога не го пожелава. Той, който ме напои, катастрофира един път, катастрофира втори път и третия път двете му дъщери загинаха при камбаните. Отчелен удар. Нема играчка да се опоци срещу живия Бог. И това Петър Велев е магиосник. И аз ги омагиосах и те загинаха там двете момичета. Двете му дъщери загина. Така че това е истината. Трябва да се говори истината, да знаят истината. Че тия, които се опочват срещу Бога, ще пострадат. Тежко е да се рита срещу ръжена. Тежко е да се рита и затова нали, апостол Павел разбра, че е тежко. И се обърна и се промени. И така продължаваме с тия блаженства, истината, правдата. След правдата следва блажени милостивите, защото на тях ще бъде показвана милост. Нали, не знам дали чухте там, но един от влаковете са стреляли по влака, който е пълен с деца, жени и хора, които бегат от Украина и тия големите специалисти лици са стреляни по влак. И влака се е разпанала и бомба там близко, т.е. снаряд до хвата. Се е разтърсил и това какво е? Милостиви ли са тия хора? Милостиви ли са да стрелят по влаковете и по рейсове? Има ли милост? Защото на тях ще се показва милост. Но съдът ще бъде безмилостен към ония, които не са показали милост. Това го казва Господ, не го казва Петър Велев. Съдът ще бъде безмилостен към ония, които не са показали милост. Имали сме възможност да покажем и милост към болни хора, към измъчени хора. И вместо милост, няма милост. Блаженни, чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени чистите по сърце. Ето това е. Това са сълбичките, както казват светите мъже и отци, по които християнина трябва да върви. Трябва да мине през скърби, трябва да мине през страдания, трябва да мине да защитава правдата, трябва да очисти сърцето си съвършено, да очисти сърцето си от всякаква вернота, от всяка верна нечиста мисъл, помисъл и така нататък, за да може да обитава Святия Дух. Аз имам Святия Дух, Святия Дух, а мърсотиите около него изневери на жената и изневерих, изневери на мъжата и изневерих. И какъв Святия Дух има? Къде ти е Святия Дух? Еми съблазнихте. Добре, съблазни се, ама тия мърсотии вече на хора, които имат Святия Дух,
Не може, трябва да се плащат. Трябва да се плащат. Защото докато не си повярвал, Господ ти прощава, но след като си повярвал вече трябва да спреш. Трябва да спреш. И така, защото вече говорихме, че мръсниците няма да наследят небесното царство. И по-надолу следват миротворците. Те ще се наричат синове Божи. Не войнолюбците, не героите, не бабаетите, а миротворците. Те ще се наричат синове Божи. Можем ли да се молим за мир? Можем ли? Можем да се молим и трябва да се молим за мир. Обаче ще има хора, които ще бъдат гонени заради истината и заради правдата. И затова казва, блажени са гонените заради правдата, защото тяхно е царството небесно. Тие, които ги гонат заради правдата, които ги преследват заради правдата, това е свидетелство, свидетелство, което то ще застане в съдния ден и ще каже, ти си гонен заради правдата. Ти каза истината и затова те преследваха. Ти каза истината, ти говореше правдата и затова те гонеха и затова те преследваха. Затова те преследваха. Сега имам една такава, едно такова свидетелство, че на времето казах в нали, Господ ми даде, аз отде да знам, дори аз не знаех нищо, ми даде, че в църквата е извършен грех на Бачо Киро, вземали са някакви пари и това ще влезе зло в църквата. И този грех трябва да се очисти от църквата. И тогава ме подгониха оттам и казват, няма да идваш тук, ще забраним да идиш повече тук. В тебе няма ли грех? Има. Трябва да очистим греха от църквата и от мене. Трябва да ти не ще чистиш, ти къп се мислиш бе, ще ти забраним да влизаш тук в църквата. Ето, забранили са ми да влизам в Бачо Киро, пастир. И когато излизах по коридора, накрая ги попитах, да идвам ли на църква? Ще идваш, но ще мълчиш. Добре, ще мълча. И като тръгнах по коридора и чух, излез от тук. Казвам го в църквата, излез от тук. И те ще си отговарят. Ето, гонат те, защото си казал истина. Защото тия пари вкараха Георги Тодоров в затвора и Георги Тодоров умря и Натанаил Цачев и той го... Връщам се тук за бомбоните, понеже казахме, може по една бомбона. Не може и по една бомбона, защото Натанаил Цачев са го почерпили две бомбони, като излизал от затвора, той си отишъл в дом, паднал и умрел от инфаркт. Обаче инфаркта може да бъде предизвикан от отрова. Така че и бомбони не вкарвайте тук. До тук с бомбоните и с храните и с... и така нататък. Но ако са ви изгонили заради истината, заради правдата, радвайте се. Заради това, че се казва на истината. И още един път, блаженни, когато ви похулят и кажат каква да е лоша дума против вас, лъжливо, какво и да е, и каквато и лоша дума заради мене, каквато и лоша дума да кажат заради Господ, да ви кажат, вие сте луд, вие сте ненормален, вие вярвате в Бога, къде се намирате, вие това е 21 век, науката е напреднала, какъв Бог. Радвайте се тогава, радвайте се, когато кажат, има една книга, Удържане на Христа от Тома Кемпийски, който казва, няма такава обида, която да сте претърпяли заради Господ и той стократно след това да не ви е възнаградил за тая обида. Запомнете го това.
Няма такава обида, която да претърпите заради вярата, заради Господ. И Господ стократно да не ви възнагради. Така че ако ви хулят за Господно име, апостол Павел Петър казва, радвайте се за такава уча. Ако ви хулят за Господно име, радвайте се за такава уча. И така ще бъдете блажени, ако ви хулят за Господно име. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ми на небесата. Тъй бяха гонени пророците, които бяха преди вас. Така са гонени и пророците. Така ще гонат и християните. Така са гонени нашите братя християни през вековете, още първите векове, колко народ е избит. Да не говорим сега, да не отвориме, ние знаем, че ще се отворят книгите и ще се отвори една книга за гонените християни в Русия и в Украина. За избитите християни по концлагерите, на осъдените християни в Русия на по 30 години затвор. Като бехме на една конференция в Виена, имаше няколко момчета руснаци, и ние се запознахме с тях и ние да се похвалиме. Куличев беше там Димитър. Димитър Куличев е бил узник, затворник. И те питат, колко години? Ами 6 месеца. О, 6 месеца. Аз съм бил 20 години затворник. Он е бил 30 години затворник. Узник. От 30 години затворник. Един от Беларус беше там, един младеж казва, в Беларус Библия има право да има само пастир. Ако в некое семейство намерят Библия, това ви казвам, това съм чул от устата му. И аз не вярвам този пастир да лъже, да ме лъже във Виена там на конференцията. Ако намерят Библия в едно семейство в Беларус, товарят цялото семейство и заминават за Сибир. Ако намерят само Библия. Така че вие българите, не дайте да роптаете, защото не знаете кой е гонени. Не знаете кой е гонен. И ние да си траваме, че си имаме Библии, защото мен ме питат в държавна сигурност. Имаш ли нещо против народната власт? И аз казвам, имам. И те като скучиха, един следовател, скучи като се развика. Какво? Ти имаш нещо против народната власт? Не, чакай, ти ме ти питаш дали имам нещо против народната власт. Значи ти си против народната власт. Не съм бе, не съм против народната, ама имам нещо против. Какво имаш против народната власт? Ами викам, против народната власт не е осигурила на българския народ Библии. Той пак се разбира. Какво искаш бе? Да напълним книжаниците с Библии и такава религиозна пропаганда да развихрим, че всички българи да станат християни. А, викам това, ако направите, цена няма да имате. И другия следовател. Ядосан идвам. А ти имаш ли си Библия? Но викам, имам. Е, какво искаш тога? Еми искам не само аз да имам, но и всички българи да имат, които искат да отидат в книжарницата и да си купат Библия и да четат. Много искаш. Така че това е положението. Благодариме на Бога, че имаме Библии, че имаме възможност да се събираме, че можеш да отидеш и си купиш Библия. Може скъпичка, едно от 30, отгоре лева може би, 20-30 лева ще намериш Библия, ще си купиш, ще четеш. Защото един мъдър човек, нали, беше казал там, аз ви го казах в събота на Радой Рали, като пътувахме, викам, бай Радой, един мъдър човек е казал, че човек, който не е прочел Библията и се отижал от този свят, напразно е живял. Напразно е живял човек, който не е прочел Библията. Аз вика имам, ама абе не ми говори за Библията. И трябва да ви кажа това, което усетих, нали, в събота, махна ми се името на Радой Рода. Маха ми се, нема го, той не е записан в книгата на вечния живот. От е това може би и се хапнеш си, пинеш си, гушнеш си, това е живота и после те няма. Има те, бай Радой, сега те има, аз знам, че те има и там чака страшния съд.
Там стоиш и чакаш страшния съд. Съжалявам, че не бех по-настоятен. Да те накарам да кажа, бе, земи биля, бе, покай се, бе, остави снаката, бе. Той само се оплаква с нака си, че иска да му вземе апартамента и не знам кой. Абе, остави да ти вземе апартамента, бе, покай се, спаси душата си. И така, блаженствата ги чуваме, това са стъпки една след друга, докато стигнем до това да станем свидетели. Отначало сме плачещи, скърбящи, минаваме през изпитания, през трудности, през болести, минаваме през тези изпитания. Защо? За да викнем, Господи помогни ни, за да викнем към Него. Ако всичко ни е наред, ще викнем ли към Бог? Не. Ако всичко си имаме, нищо не ни боли, никога нищо не ни боли. Всички капризи са задоволени, няма да викнем. И Бог ги допуска тия изпитания, да минеме през скърби и страдания, през скърби и страдания в този земен. Век на Исусо се надея, нали, и така нататък, за да дойдеме до Исус и да почнеме да го призоваваме. И като почнеме да го призоваваме, да го намериме, и като го намериме, да получиме, нали, увереност, че Той е жив, да ни даде свидетелство, увереност, нали, да бъдем абсолютно сигурни, да не се колебаеме, но да имаме това свидетелство, че Господ е жив, че ни е изцелил, че ни е благословил, нали, че нещо друго има в живота ни, някои свидетелства. И като ги имаме, да ги кажем и на другите, и като ги кажем на другите, другите ще почнат да ни хулят, да ни се присмиват, да казват, той нещо не е вред, не е добре, станало му е нещо, присънва му се нещо на него и така нататък, или той е магиосник, той е не знам какъв, и така заради неговото име да бъдем хулени, и като бъдем хулени за неговото име, да сме блаженни, че имената ни са горе написани, защото Господ няма да остави да бъдем изпитани повече, отколкото можем да понесем. Отколкото можем да понесем. Но крайна сметка да бъдем при Него. Да бъдем при Него, да бъдем с Него, защото вечността е много дълга. Ние не можем да си представим вечността. Немаме представа. Ние си казваме, и този човек живя 100 години, голема работа, 100 години, един век. И кой е 100 години? Един миг. Един миг от вечността. А вечността, а цяла вечност, заслужава ли си да правим компромис? Заслужава ли си да минеме на страната на лъжата? Заслужава ли си да се отречеме от Исус? Заслужава ли си да станем доносници и да пишеме доноси против братите и сестрите? Ясно, тия хора, които аз знам, които при мен са дошли, това е, той е младеж от Украина. Младеж. Аз съм твоята сянка. За някои веки закъснели. Аз съм твоята сянка. Посрещнах те на Унгери. Където ходиш, аз съм след теб. Аз ходих, като отидах в Москва, тръгнах пеша по улиците и търса църкви, да влезам в някаква църква. Отивам в една църква, влизам и питам каква е тая църква и те викат, беше през дена, те чиста там в свещниците, но ми направи впечатление, че вътре блести от чистотавата. Всичко свети, свещниците светат. И те чистат. Жените там викам, каква е тая църква? Те викат българска. И аз, как ще е българска? И те, ми е така българска. Ма викам, чакайте ме, аз съм българин и тук обикавам цял ден из Москва и да влезам в българска църква. И те, българин, да, добре дошъл. Нали, влизам в българска църква.
това момче е било и как те сега не могат от КГБ да разберат откъде знам аз къде се намира българската църква. Значи някой ми е дал адреса или някой ми е казал къде да отида. А кой ме води? Господ ме заведе в българската църква. Оставам, отивам в Одеса, отварям вратата, огромна църква. Ма пълна от народ, всичко на колене, всички на колене, че те са Евангелието. И сега аз тия хора да ги мразя, тия украинци, че те са зли, че това са моите брата и сестри, бе хора. И се моли, казвам, Господи, тия хора, които ги видех на колене, опази ги, децата и внуците им, опази ги да не гинат, моля ти се, Господи. И чувам присъствие и помазание, че Господ одобрява тая молитва. Това трябва да се молим и за тия хора. Моля ти се, Господи, опази ги. Това момче е рискувал, за да ми каже това. Той рискува кариерата си, рискува. Предупреди ми, вика, на никого няма да казваш. Но аз сега ви го казвам. Той може да се е преминал. А може и да е на 60, на 70 години. Защото беше по-млад от мен. Другият човек е един мъж, един брат. Идеме в трамвая. И вика, може да слезнем тук на... преди да отида на гарата, има една градината, майчин дом и оттава градината оттатък. Слизаме в градината, защото тук може да ни потушва някакъв. Ела с мен. Седнахме на една пейка. Брат Петре, знам, че Бог те употребява. Моля ти се да се пазиш от жена. Жена ми е агент на Държавна сигурност. Моля ти се да се пазиш от жена. Тя е много такава усмихната, жизнерадостна в църквата, но дома е звяр. От дома, вика, е страшен звяр. И запомни какво ти казвам. Ще ме ликвидират мен, ще ме ликвидират и може би след половин месец научи, че е починал. Жена ми е агент на Държавна сигурност. Вие разбирате ли този човек какво рискува? Жената на един пастир ме среща на халите и казва, брат Петре, ела да поговорим. Знам, че Господ те употребява. Много те моля, не се доверявай на мъжа ми. Много ти се моля, не се доверявай на мъжа ми. Всяка вечер идват хора от Държавна сигурност у нас и го разпитват и подлагат го на кръстосан разпит. Той е какво каза, он е какво каза, Петър Веле, дига ли главата, говори ли, моля ти се, нищо не казвай на мъжа ми. Бог да ги прости. Отидеха си и мъжа, и жената, не знам какво стана, али и с децата им, но тия хора, какви са тия трима души? Те са ми истински приятели. Дойдоха да ме предупредат. Защо са ми истински? Защото рискуват нещо. Те рискуват. Оня рискува кариерата си, живота си там в Русия, в Украина. Той рискува, тая жена рискува. Това е мъжа и. Той мъж рискува, това е жена му. Жена му. И тия хора, естествено в съдния ден ще светат, те ще блестат и ще кажат, ето ти рискува, за да защитиш децата, рискува, за да предупредиш тия, които са около вас. И така, брата и сестри, да бъдем от блажените, да бъдем от блажените. Не дейте да бъдете блажени, ако много ви хвалят и ви хулят или величават. Не сте блажени тогава. Не сте блажени, ако много ви величавате, а ти си най-добрият, ти си най-умният, ти си най-великият. Немате полза от това. Ние ще продължим тая пета глава. Много се задържахме тук, но ще продължим, защото е много важно.
Много е важна тая пета глава, нищо, че ще ги повтаряме тия думи, тия думи на вечен живот. Много е важна тая глава и Бог да ни помага, да ни помага да и ги изпълняваме и да ги помним. Аз пък ви казвам, обичайте враговете си, благославяйте ония, които ви проклинат, добро правете на ония, които ви мразят и молете се за ония, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашия Отец Небесен, защото Той оставя своето слънце да грее на лоши и добри и праща дъжд за праведни и неправедни. Защото ако обичате ония, които вас обичат, какво? Каква вам награда? Не правят ни същото и митарите? Това е християнството. Да обичаш враговете си. Да благославяш ония, които ви кълнат. Да правиш добро на оня, който ти прави зло. Да обичаш и да се молиш на оня, който знае, че те мрази. Помилвай го Господ. Благослови го Господ. Добре, ще се молиме. Брата и сестри, моля ви да изглъщате в молитвата и целението на баща ми Славчо от сърдечна недостатъчност и на майка ми Тенка от диабет. Господи, слава да бъде нивито ти, благодарим ти, че тия твои думи, проповедта на плайната са дошли до нас. Ние се молиме, Господи, помогни ни да ги запомним, да ги запечатим в сърцата си и да помним това, което ти ни предупреждаваш, че ти благославяш смирените, кротките, миролюбивите, ония, които търсят мир, които търсят Твоята да изпълна Твоята воля, Господи. Смили се над нас грешните. Помилвай ни, Господи. И знаеш, че ние се събираме тук за нуждите на Твоя народ. И затова те молиме за бащата на сестра Полина Славчо. Има проблем с сърцето, сърдечно недостатъчно, Господи. Страшно и чудно си сътворил човешкото сърце. Ето, разговарях с сърдечен хирург един, другия каза по телевизията, страшно и чудно е сътворено човешкото сърце. Работи 70-80 години. Моето сърце работи 88 година. Нито за една минута почивка. И ние те молим за сърцето на този наш брат Славчо, Господи. Моля те за сърцето му. Моля те, укрепи сърцето му. Амин. Не знаеме, това е една тайна. Сърцето работи години наред, без да почива нито минута. Молиме се сърцето на брат Славчо да бъде възстановена сърдечната му дейност. Амин. И той да си поеме дъх, да може да се движи, да се изправи. И той е човек, Господи. Сигурен съм, че и се грешавал. Ние днес говорим за правдата. Аз съм го виждал два пъти или три пъти, но той също се възмущаваше за неправдата. Пред мен и говореше за правдата, Господи. И той обича правдата. И ние знаем, че он е, който обича правдата и върви по правото, ти е угоден. Вярвам, че и той, не знам на колко години е той възрастен, но е доживял до дълбока старост и въпреки това те моля, изцери сърцето му. Алилуя! Изцери сърцето на брат Славчо, Господи, изцери го! Укрепи го, Господи!
Болесни души, дяволе, бягай от сърцето на брат Славчо, напусти сърцето му. Махай се от сърцето и от тялото му. Махай се от душата му. Махай се от духа му. Махай се от дома му. Господи, изцели брат Славчо, моля ти за сестра Пенка, Господи, благодариме ти. Ти изцели от това COVID. Това беше чудесно изцеление. До сега тя има диабет. Той диабет го има отдавна, но те молиме, Господи, и това е демон. Дух на диабет в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото на сестра Пенка. Напусти панкреаса, напусти кръвоносната система, напусти тялото й, напусти духа й, напусти душата й, напусти дома й. Дух на диабет освободи и напусти сестра Пенка. Отивай там, където Бог ти определил място. Молиме те, Господи, за красен от шуме има рак на кожата. Господи, смили се на този човек, помилвай го, каквото ти е съгрешавал, прости му, милост, Господи, за Явор в САЩ и семейството му. Молиме те за Галина и семейството й, молиме те за Мартин, молиме те за сестра Верка, за здравословните й проблеми, за руците и за дъщеря й. Молиме те за весела, пълно изцеление след операцията. Молиме те, Господи, за работа на Ени, Христо, Бойка, Весела и Мария. Молиме те за жулета и цели съвършено гърба и кръста й. Молиме те за сестра Сена и цели очите й. Благодариме ти, че си изцелил майка и Мария. Господи, слава да бъде майка и Таня, слава да бъде на името ти. Молиме те за Илия, има проблеми с простатата. Милост и цели му, Господи, и цели сина му, Веско, Господи, помилвай ги. Милост за Ели Димова и цели я от епилепсията. Милост за сестра Мария и цели я и утвърди я във вярата. Милост за семейство Митрови, Спасови, Димови, за покаяни и спасени. Милост за Александър, за нов дом. Милост за Игор, покаяни и спасени. Молиме те за Мария Иванова, милост за Златомир от Елин Пелин, за Елена от Пловдив, за Мария от Конарево, за Калинка. Господи, помилвай, Калинка е в пломатерско състояние. Изцели, Господи, освободи я от... Има проблеми, Господи, с кръвта. Изцели я от това заболяване на кръвта. Галака и се е препълнил с кръв и лекарите казват, че има опасност от спукване. Нормализирай кръвоносната и система. Молиме се за сестра Бойка и цари помилвая. Молиме те за Елена от Димитровград. Молиме те за Елена от Пловдив. Господи, ето върнал се този демон на рака в Елена от Пловдив. Не знаем причината, но те молиме, ако извършила грях, ако отстъпила от истината. Моля те, развържи я и освободи, върни обратно при себе си. Милост за Димитър, за Мария от София. Надежда от Костин Брод, Господи, изцели бронхита, изцели от ти изцели от COVID, благодариме ти, изцели от бронхита сега. Милост за сестра Силвия, изцели, Господи, освободи от това демон на ръка и пусти на свобода. Милост за Лора и Елена. Милост за брат Ярдин, освободи го от този нечист дух, който вилне и с апартамента му, Господи, аз вярвам, че това е нечист дух. Смамри този нечист дух, ако това е дух, пратен от магьотници, върни го върху главите на магьотниците. Милост за Йоанита и Снежанка, Господи, изцели ги. Милост за брат Петко, изцели краката му. Милост за съвършено и царе на Светанка от Горна Оряховица. Благодарим и ти, че е много по-добре, но те молим за пълно и царени. Милост за Екатерина и майка Диана, които се намират в Германия.
Има здравословни проблеми, цели ги Господи. Милост за Цветан, за брат Цето, възстанови го съвършено. Милост за Виолета, за покаяние, за брат Иван, Господи, и за Милка, за духовно обладана, 50 годишна. Развържи, освободи, цели Милка и Виолета, Господи, помилвай ги. Милост за Фиданка, Господи, след COVID има някаква страхва невроза. Развържи, освободи и помилвай я същото и за Милена. Паника, так и някакви демони, които ги атакуват. Господи, помилвай и Теодора, Мариана и Кирчо Недрашни, тримата, Господи, помилвай ги. Милост за брат Павел и Теодора. И цели брат Павел, развържи го, освободи го, Господи, смили се и на Теодора. Милост за брат Георги, благодариме ти за изцелението от инсулта, но те молим за пълно възстановяване, да няма никакво осложнение. Милост за Ралица, Павел, Теменушка и Петя. И цели Петя, Господи, и привлечи я най-вече при себе си. И цели окото й, и цели крака й, и цели коляното й. Милост за брат Мирослав в Германия, и цели го, Господи. Милост за брат Иван, Господи, привлечи го към себе си. Милост за сестра Стоянка, и цели от главоболието. Молим те, освободите ме нужда от депресията. Милост за Емилия и Лора. Милост за Поля от Холандия, признаци за рак стомаха. Развържи, освободи и цели. Милост за Данил, Георги от Варна и за Георги в Финландия. Господи, смири се на сестра Райна и цели болките в краката й. Премахни болките в кръста й. Молиме те за брат Венци в Англия. Благодариме ти за освобождението и целението му. Сега доведи майка му Силвия и баща му Аспарух до покаяние. Милост за Тонка от Бургас и семейството й имат здравословни проблеми. Милост за брат Панталей и за сестра Теверушка. Милост за сина им Христо. Ето издигам тази дреха. Осветия душе святи и когато бъде облечена, всички болестни, зли, нечисти духове да се разпръснат и да напуснат духа, душата и тялото на Христо. Иди се всели в сърцето му, душе святи. Очисти сърцето му, измий го в твоята кръв Исуса и направи го живище на Святия Дух. Милост за сестра, Благо Свищов с ампутиран крак от диабет болна. Милост за Мара Пашова, милост за малката Бойка, Господи помилвай я. Милост за Елия за изцеление от упорита кашница. Милост за Димчо и всичките му роднини, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Милост за Норчето, за пълно изцеление и освобождение и на роднините и на баща й, който е опериран, и цели го и възстанови го. Милост за сестра Надежда, настинала и кашница, Господи, наистина кашницата е намаляла, но те молим за пълно, тя не смее да дойде на църква поради кашницата, да не е коронавирус, но те молим за нейният зет Данаил, който се намира в тежко състояние след операцията. Развържи го и цели го, Господи, и помилвай го, слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, бъди милостив със всички нас. А сега те молиме, Душе Святи, дойди между нас. Амин. Молиме те, мини през телата ни, както преди малко Панчо видя, че огън мина през тази дреха, която беше донесена тук, да се молиме за нея. Ние те молиме, Господи, така да мине Твоя огън от Тебето на главите ни, до пръстите на краката ни,
и молиме Те да ни разбориш и да ни освободиш от всяко демонично влияние. Амин. Молиме Те да ни освободиш напълно. Амин. Молиме Те да премахнеш главоболията. Амин. Молиме Те да ни цариш ушите ни, очите ни, ранопроводите ни, трахеите ни, белите ни дробове, черни дробове, трябва и жлъчки души изгадни, трябва и бъбреци, трябва и полови органи, трябва и Господи, стомаси, панкреаси, черва, и трябва и кости, трябва и стави, трябва и жили, трябва и мускули, трябва и кожни заболявания и премахва и кожни заболявания. И трябва и душевни и психични отклонения. Господи, развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Господи, помилвай ни, молим Те за нашите родственици, за нашите роднини, бащи, майки, братя, сестри, мъже, жени, съпруги, съпрузи. Господи, освобождавай ги от насилието на дявола. Моля Те, развързвай и освобождавай ги, Господи, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Молиме Те сега, Господи, за войната в Украйна. Господи, спри това безумие. Загиват деца, жени. Господи, моля Те, тия човеци, които ги видях някога в църквата, в Одеса, Господи, помилвай ги, които са живи, опази ги, Господи, от безумието на управниците. Моля Те, Господи, да не гинат там по пътищата. Моля Те, спри това безумие, Господи. Мощен и силен си, Господи, да повлияеш на управниците, да свестат, да се опомнат и да не гинат и да не загиват хора. Защото ще дойде страшния съд и всеки ще застане пред Твоя бял престол и ще отговаря за делата си, за мислите си, за думите си. Помогни ни да не бъдеме на страната на ония, които подпалват войни по целия свят. Господи, да не оправдаваме тия, които вършат беззакония. Молиме Те, Господи, помогни ни и смили се над нас, и смили се над нашите брати и сестри в Украина и Русия. Нашите брати и сестри в Украина и Русия са подложени на унижение, гонение, преследване, избивания. Господи, смили се над тях, помилвай църквата си в Украина. Защити църквата си в Украина, защити църквата си в Русия, Господи. Освободи Русия от духа на Антихриста, освободи Украина от духа на Антихриста, освободи, Господи, България от духа на Антихриста. Слава да бъде мило! Алилуя! Слава да бъде мило! Господи, благодарим и Ти. Сега всички заедно желаем да си се помолиме. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас на благо, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседръжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог и Синен от Бог и Синен,
кръщен с Отца, е чрез когото всичко е станало, Твоето заради нас човеците е заради нашето спасение, слезено в небесата и се въплатил Дух Святаго и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святаго Господа животворящия, който от уста изхожда, комуто се покланяме и говорим наравно от уста и сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Имаше няколко видения в първата молитва за войната в Украина. Значи един боксов ринг и на него се бият двама боксьори. За тази жена, която беше се занимавала или се продължава се занимава, не знам, или се е покаяла с окултни грехове и нейния съпруг, една кола, която се отклонила от пътя и е застанала на ръба на едно дере, ама не е паднало вътре в дерето. И до този брат Иван, оказа се, че не е той, аз мислих, че е той с храносмилателните проблеми. Виждам един часовник, който показва будилник с бял циферблат, показва 5 часа. Предполагам, че работи, не се казва, че не работи. И тази дреха, която ѝ дадаха да се моли за жената, с която е болна заради окултни грехове, видях, че се запали просто, гореше дрехата като факел. Не изгаряше, просто гореше. За бащата на Полина и на майка ѝ виждам една спряла линейка. Явно ще има бърза помощ. А за сърцето на баща ѝ чувам да тиктака кварцов часовник. Той не тиктака като другите, той тиктака така так, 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 так. Много чувам, че тиктака. А за майка ѝ виждам една плюшена играчка, дива котка за диабет. Каква плюшена играчка? Дива котка. Прилича на леопард, ама не е точно леопард и затова казвам, понеже дивите котки са много видове и затова казвам дива котка. Защото не е като малките котки обикновените, е такава на точки, на черни точки. Прилича на леопард, ама не е точно. За Елена от Пловдив, за Фиданка и за Гергин. За Гергин трябва да се покая по мирния договор, защото явно има нещо. А за Украина пак, за войната, виждам един кантар от тези, които са старите кантари с два съда. И ту единия съд натежава, ту другия не се балансира кантар. Опитват се явно едните да наделят, после другите, но трябва да се балансират. Ами Господ ги бери от кантара. Да. Всяка техна дума се мери. Моли се за множество заболявания тук. Да. След като се моли за
питам по-отделно. Ами, много пъти ми се казва или едното, или другото. Ако повярвате от сърце, ще бъдете изцерени. А другото, което ми се казва е да... в каквото повярвате, това ще получите. Това ще получите. Ела, брат, тук на бъдеха, помоля. Господи, издигам тази дреха, която се изглежира тялото на Милка. И ние те молим да ги благословиш и двамата. Сатана от бел да нанесе удар върху Милка, да я нарани. Ние те молим, Господи, да го смамреш. В името на Исус да напусне духа, душата и тялото й. Молим те, Господи, издигам тази дреха отново. Молим те да я осветиш. Ето Панчо е имал видение, че огън минава през тази дреха. Ние не се съмняваме, че ти я освещаваш. Но придружавай тази дреха с твоите ангели, която бъде поставена върху тялото на Милка. Господи, изпълни я с мир и радост, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове. Дух на Антихриста напусти тялото й. Освободи я. Духове нечисти, магиоснически, напуснете тялото й. Освободете я. Дойди, души святи, и завладей тази душа и очисти сърцето Исуса Христе с Твоята кръв по Русия, очисти я и направи сърцето и жилище на Святия Дух. Алелуя! Слава да бъде името Ти! Моля Те, Господи, за пълна победа в живота на Милка. И духове нечисти в името на нашия Небесен Отец ми заповядваме вън от тялото, духа и душата и дома на Милка. Отивайте там, където Бог ме определил място. В името на Исус. Амин. Помазвам тази дреха в името на Отца, Сина и Светия Дух за пълно божествено изцеление на духа, душата и тялото на Милка. Господи, помилвай я. Слава да бъде името Ти. Помазвам Те, брате, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, всички болестни, злите, чисти духове, заблудителни духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух, напуснете духа, душата и тялото му, напуснете дома му, напуснете детето му, в името на Исус, махайте дяволе от твоя дом, този дом да бъде свят дом, в името на Исус. Амин. И Данка, един войник, който държи тръба. Има войници, тръбачи, които дават сигнали по време на различни учения и други места. И изпирват. За нашите роднини военна проверка, в поделението се правят сутрешна проверка и вечерна проверка. И виждам тази проверка, как се провежда за роднините. Може да има някое друго. Да се молим по-усърдно за нашите роднини. Наистина Бог прави проверка на всички човеки. Нали, помните си, преди да дойде тази коронавирус, какво видение има? И започва очистване на земята от дървните и водили. И плевелите. И? Плевелите. И от плевелите. И Господ започва проверка. Нали, затова, но нека се молим по-усърдно за нашите родини. Много е важно. Нашите молитви може да ги защитат, да ги опазват, да ги... Вместо да се разправяме кой прав, кой крив, заставайте по-често на молитва. Молете се по-често. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла България. Алелуя. В Украина. Амин. В Русия. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Амин.